Здравейте хора, в днешното видео топ 3 факти за Юпитер, които може би не знаехте. И да започнем, искам да се абонирате за канала и да харесате това видео. Вие знаете ли кои са Галилеевите спътници? Колко са? Или кой ги е открил? На база, че не, но сега вече ще знаете. Видял ги е Галилео Галилей. Той ги е видял преди 1610 години. На брой те са 4. Ио, Калисто, Галимед и Европа. Сигурно вече знаете, че Юпитер е газов гигант. Но какво е газов гигант? Това е голяма планета, но от газ. Но разбира се с течно ядро. Юпитер е най-голямата до сега намерена такава планета. Червеното петно. Сигурно най-голямата загадка на Юпитер. Има много теории за това петно, но само една е най-добре доказана. А тя е, че е буря. Тя е разположена 22 градуса южно от екватора. Размерите на тази буря са между 24 и 40 хиляди км в посока изток-запад и около 13 000 север-юг или приблизително 2 пъти колкото Земята. Тези размери са толкова големи, че може да се наблюдава от Земята с телескоп. Това беше цялото видео, хора. Надявам се да ви е харесало. А от мен, чао!